Здравейте, аз съм Шаро Хекси и както виждате днес ще играем Happy Wheels. Започваме с първото ниво, което е Speedrun Go Fast, така че... Ау! Разбирам защо е... Speedrun... Газ до дупка! Ей! Ааа, настигат ме! Не! Оле! Газ! Ау! Стигнах доста далеч обаче. Димит! Ооо! Най-накрая го направих. He like a YouTube channels for kids. Еми съжалявам, ама трябва да те убия малко детенце. Така че... По-скоро направо ще... Ау! Добре, ще нося с мен. I like Despacito. Умри! Ох, не исках детето да умира, мале, групичкото. Така, бей го тук, рак. Оу! Спокойно. Аз сега ще моля скоч обаче. Мале. Жено, ще трябва... Малко да мръднеш. Ако може. Така. Е сега от тук, върху мозъка ти. Уху! Не успях. Не, чакай, това има нож. Ох! Боднах си задника. Ох, още веднъж! И теб ли трябва да те носа сега? Ау, разпаднах се. Този път не докоснах деденцето, така че сега ще гледам да не докосна и жената. А така, на този пич какво пише? Here's... не го видях. Нещо Джонс май. I'm little Jason. Тос не го знам. Така че... Да продължавам напред. Here's Johnny. Браво, Johnny. Merry Christmas. Хайде, дядо Коледа, да се бием. После децата били лоши. Това дедех, къде ми го завря? О, не! Точно бях на боса. Време е за коледен паркур. Така. Не, мина! Няма видях. Оп. Лекичко. Айде де! Леле, това сега как ще го прескоча, бе. А, това възможно ли? О! Добре, възможно е. Invisible. О! Не знам къде вървя. О, финиш лайн, чето! Назад, напред ти! О, трол! Имаме и роб свинг, който ще се опитам да направя от първия път, но да видим. Никога не ми се получава малко от първия път, но сега ще гледам да се получи. Така, сега това трябва да изчезне, трябва да хвана това под мен. Оле, лемане! Как подскочих? Айде сега надолу и... О-оу, аз съм наобратно обаче. Оле-ле! Останах без крак, добре. Добре, че без крака, не без ръка. О, не, сега трябва го хвана. Така. Айде. А, не, ръката! Изпуснах го. Отново съм тук и отново съм без крак. Сега трябва да гледам да го хвана обаче. А така, сграбчихте! Уу! Леле, това колко го мразя сега. О-оу, добре. Като съм с един крак, може да ми е по-лесно, може да ми е по-трудно. А! Така. Лека по лека. О, тук съм много дебел за това. Уу, червей стайл. Айде. Отново ще летим. Къде ще ни изпрати този път това нещо? Бум. Ох, разбих си главата. Ле-ле-ле-ле! О, виктори! Полупаркур. То се видяло, днес ще правим повече паркур, така че... Да видим докъде ще стигне на този полупаркур. Не! Много дари стигнах. Айде, излезе! Добре! С малко мъки все пак успях да изляза. Съжалявам! Някой да си прибере букука. Тук имаме стъкло. Това сега трябва да го прескоча.
Не се знае какво ме чака долу, иначе. О, прескочих го. Оле, на мале. Това пък какво трябва да е сега? Чай, сега ще се въргарам като червей, за да ми е по-сигурно. Ох, фак. Нямаш то. Бум! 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 Не! Не! А така. От тук, натам. И... От тук отново натам. Ох, тия кръкчета ме дразнат. Леле, мале! Ама... Гадни са! Клейца. Не мога да го прескоча. Оп! Кво? Защо толкова малко скочи, бе? Айде! Уу! Браво! Тук пише NO. Така че, значи трябва да е NO. Придвижвам се, придвижвам се. Ооо! Не, не! Финиша беше отсреща! Не! И така, като за финал ще хвърляме снежни топки. Имаме нищо, смърт, 4 топки, help, Timmy, win, call и подарък. И от първата топка нищо. Timmy! О, не! Не исках да те убивам, съжалявам. Имам help, имам и win. Аз съм Господ. Хора, това ще бъде всичко от този епизод на Happy Use. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да го харесате. До сайт при коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи. Може да намерите до описанието и бъдете както. Бай-бай!